Нали, идеята да няма лидери на протеста беше точно тази. Не, да не се следва някой и да не се налага на хората какво да правят. Идеята беше, вие можете ли да гарантирате хоризонталността, т.е. че ще се допитвате първо до хората и до всички тези групи, които вие само нали, администрирате. Благодаря ви много. Ивайло ще отговори. И оттам ще да излезат решението от допитване. Ивайло Захария. Ще дам пример с това, защо именно ние седмината сме тук. Ние бяхме избрани от група хора, чрез гласуване. Ние не сме седмината, които представлява тази мрежа, но ние сме част от тази мрежа, избрани от нея, чрез гласуване. Всяко следващо решение, всяко следваща позиция ще бъде взимана по същия начин.